Дани БМВ-то поздравява своята съпруга, своите деца, за Росица, златото, Елика и Роса. За Алекс, детето. Айде, майстор. Дишам за тебе, трепеля по тебе, сърцето си ми ти, жена мои мечти. Обичам те, желая те, без тебе аз не мога да живея. И не забравяй, докато дишам, ах ще те обичам аз. Най-голямата любов това е с тебе, защото ке ме ромние на манга джублен. Румни Мариоле няма шансове. От Дани, човека, нощната птичка шофьор за бързи яростни. Дали 3 часа 4 пале човека сървирава, дали няма фарови, дали има. Тръгва! Айде, бързо сега. Демек в дискотеча. Отдани си БМВ-то, ИСО, не може да го пипат. И цак, той е човека, айде бе. М46 Бутило. Създателя на всички жените. Айде. Керма ги собагам, отани ни дарам, акава БМВ под баро, акава на казита. Изя, наказателя пристига, на квартала идва, акава си, отак, и так. Айде бе, шоу, бутай. Акатар и Русица, Авела и Русица, Дани Марима.